И така, здравейте хора, аз съм SodaGamer и днес ще играме в Minecraft. Ще направя едно ревю. Така по-набързо. И така, това е мега яки спам просто. Мен лично много кефи. Като не го кефи, няма вкус. И така. Ето го спамчето. Доста е голям, както виждате. И почваме с Sword Crates. И така. Който не знае какво е Crates, тук просто има кейове. Искате в кея, да се върти като рулетка и печелите награда. Това е Sword Crates. Така, кажете хай на YouTube. Така, нека да кажат хай на YouTube, ако ще кажат. Я да ме дали ще кажат. Warp Enchant и той е много хубав, в смисъл доста хубав. И така, като не по Warp Enchant, тук е ето 30 левел. Да си енчантваш 12, 30. И това е. И другия Warp е Warp End. И така, той е доста хубав. Енда. Но не е направен, който ще го правят, но просто са го сетнали, за да си знаят местото. И така. Нека да изземем на ябълка. И другия Warp е Warp Event. Охо! То е супер. И това е Warp Event, който се превежда Snake. Всичко тук слага такива често и отваряте. Метът, кейове, XP ботъл, всичко метът. Warp Event. Warp Event -1. Какво стана? Не ми зареждат чънковете. Има фликирки. Уау. Тук просто слагат руди и ви пускат това. И вие почвате да копате всякакви руди тук долу. Нека скочим. Ето тук всякакви руди копате, пълнат ви ги догоре и почвате. И така, нека да преминем към Warp Food и който не знае какво е Warp Food, тук има спаунери, които са животни. Идвате и почвате да ги трепете за храна, ако ви трябва, ако не ви трябва, не идвате. Опа, свалих си стрента. И така, следващия Warp е Warp FPS. Той е доста хубав. Ето. И така се похваля, днес спечелих PvP евента сам. Без никакъв тим. Но пък доста добро беше. Ето ми честа. И тук може да слагате дарове, който слага добре. Ето го и FPS-а, може да снимам и на може да снимам и на PvP евент. Като ще има PvP евент и мога да снимам тук на PvP евента, да видите как ще ги бия. Ще си викам и тим. Ще видим дали ще моя подбори да печелиме. Ще питам онера как стоят нещата тук, дали моя по тим или един да се остави на другия, или пък ще се меляме тук. Ще видите. Warp Jail, който не знае какво е Warp Jail, това е нещо като затвор. И ето го, модератор или админа беше, ето го. Това е като килия. Като килия, добре. Друг Warp. Warp Kit PvP. Така, PvP.
И това Kit PvP, тук пишете Hub Join Arena 1 и влизате вътре и почвате да се биете с супи и такива неща. Така, нека преминем към Warp Shop PvP. Ни остана само... не. Има още едно... Уоу! Чи тук пиете поизените, например, ядете лега, скачате и почвате да го меляте. Почвате да го меляте и не го пускате. Така, и онера лесна. Онера е BG Warp Shop. И така да кажа, че още Warp Shop-ът, така да се каже, Warp Shop-ът е в такова, в ремонт е още, ето. Магазина в ремонт, до няколко дена е готов. Значи до няколко дни ще е готов. За съжаление, още не е готов, но ще стане готов. Това е шопа. Там не знам какво е, ще има изненади на там сигурно. Warp Sprint, днеска това беше супер и сега ще ви покажа. Така. Пише и само най-пракия път е така. Оп. От тук минавате и просто биете. Оу! Цак. И падате в коша вътре, като първи уинер и ви дават наградата. И да изядем още една ябълка. Така. Warp Staff. Остават ми още два ранка. Така. Warp Staff и той май не е готов. Не май готов, не знам, модератор. Ето ги хелперите, ето ги и админите. Добре, Warp Staff е такъв трейд, последен Warp. Вау! Ето го и страхотния Warp трейд, гледате. Влизате от тук, цак, затваря ви се това и много като се затвори и си трейдате, например. Искам така един меч, метате му го, той го взима и ви трейдва за друго нещо, или пари, лек, нещо, каквото иска, каквото сте се свазарили. И това беше от мен, хора, аз бях Sad the Gamer и направихме ревю на Hammercraft. Надявам се да се сабскрайбнете, да лайкнете клипа, ако ви е харесал. И до скоро с нови епизоди, нови поредици тук на PvP евенти, други евенти. И до скоро! Чао!